Do you know that you are the result of your choices? Знаете ли, че вие представлявате резултатът от вашите собствени избори? Choices create your destiny. Изборите са тези, които създават съдбата ви. Everything in your life Всичко в живота ви, is based on your own choices. то се базира на вашите собствени избори. At the same time, В същото време, we find it difficult to ни make choices. е трудно да направим избор. So we make choices, Така че правим избори, and the choices make us. но също така изборите ни правят нас. So you are your choices. Тоест, вие сте вашите избори. Now we'll go to some details, И сега ще навлезем в повече детайли. and I show you И ще ви покажа why we have this association. защо имаме такава The асоциация, choice is actually difficult. че да направиш избор е нещо трудно. There is a connection between the word choice Съществува връзка между думата избор and fear и думата страх and mistakes. и думата So грешки. we don't do them in case something goes wrong. Тоест не правим избор, за да не се объркат нещата. So we avoid По този начин избягваме pain болка, by avoiding making choices. т.е. като не правим избор, бягаме от болката.